Най-вероятно аудиото ще е супер шит. Така да. Лесакора Спайк. Смейте се с мен. Сега ще направя една игра. Не знам, какво ти излезе. Окей, надявам се нитрото в началото ви е харесало. Харесало ви, нали? Ага, да, да. Е, това е кратко ключ. Окей. Съгласни сте, нали? Че как да не сте съгласни? Вие нямате право на мнение. Хах. Хах. Окей.